Здравейте, до мен е Милена Димитрова, вокален педагог на вокално студио Кантисимо. Ще споделите ли днес по какъв повод сме тук? Здравейте на всички! По случай Великденските празници бяхме поканили в община Трявна да представим 30-минутна програма. Нашето вокално студио има честта да участва с 5 дечица, с по 2 песни. Днес ще се представим само и изцяло с български песни на български композитори, с което да подкрепим българското творчество. А колко песни ще изпълнят децата? Децата ще изпълнят общо 10 песни. Имаме 30-минутна програма, която е така от разнообразни естрадни български песни, бързи песни, динамични и такива, които са малко по-баладични. И така ще представим различни стилове и жанрове на публиката в Трявна. А какво ще пожелаеш на нашите зрители и на всички за великденските празници? Пожелавам на всички светли великденски празници. Бъдете благословени, бъдете много щастливи, правете добрини винаги. Нека доброто и благодарността да бъде винаги в сърцата ви. Благодаря ви. Здравей! Ще кажеш ли как се казваш? Да, аз се казвам Виктория Ганчева. От колко време пееш? От 4 години. В коя школа? В студио Кантисимо. Къде се намира тя? В Горна Оряховица. А днес къде се намираме? В Трявна. И колко песни ще изпееш? 2. В град Трявна. А къде пееш? В вокално студио Кантисимо. Колко песни ще изпълниш днес? Днес ще се представя с 2 песни на Лили Иванова и Тони Димитрова. Едни от най-добрите изпълнители. Хая. А какво ще правиш днес? Ще пея. Колко песни? 2. Здравей! Как се казваш? Моника Николова. Какво ще изпълниш днес? Рапсодия и За тебе хората говорят, Натали. А коя ти е любимата песен? Die with Smile. Бруно Марс и Леди Гага. Дори да те няма любов, те всяка усмивка е нежност. Всеки наш поглед е зор. Когато те търсим, те виждаме. Когато те търсим, те виждаме. Когато те търсим, те виждаме. Дори да те няма любов. Заливаш крехки, треви зелени, огубваш всекого, най-много ме